Здравейте на всички и добро дошли на поредната класация ТОП 5. В днешната класация ще говорим за ТОП 5 най-големите язовири в България. Нека да започнем. Номер 1. Язовир Искър. Гореописането става ясно, че титулата най-големият язовир в България е язовир Искър. Строителството на язовира започва през 1949 до 1954, през която е официално открит. Номер 2. Язовир Огоста. Язовир Огоста се намира в северо-западна България, на около половин километър от град Монтана. Той е вторият най-голям язовир в България по обем и четвърти по площ. Открит е през 1987 година, като е строен на 20 години. Построен е да пази града от наводнения и за напояване на големи площи, обработваема земя, но проектът за напояване така и не бил завършен. Номер 3. Язовир Кърджали. Е строен от 1957 година до 1963 година. Когато е завършена стената, намира се до град Кърджали, като стената на 3 км от града. Язовира предоставя добри възможности за риболов, използва се предимно за добив на електроенергия, а стената му е на второ място по големина в България. Номер 4. Язовир Досопат. Язовир Досопат е разположен по устието на река Досопатска в западните Родопи. Той е част от водоелектрическата каскада Досопат, която се смята за най-големия хидроенергичен комплекс в страната. Строителството започва поради много наводнени територии, които представлява и плодородната земя. Житни култури следят до пълното евакуиране на жители на две села – Орлино и Бърдучи. И номер 5. Язовир Жребчево. Язовир Жребчево е разположен по река Тунджа, между планините Средна гора и Стара планина. Името му идва от останало на дъното при построяване му през 1965 година – село Жребчево. Основното му предназначение е напояват на селско-стопанската земя и поради този факт нивото му през летните месеци значително намалява, което обославя и сезонния характер на риболова там.